Здравейте, аз съм Таня Кръстева. Вие сте с първото издание на предаването Бизнес среща. В него ще ви представиме лицата на българският бизнес. Ще разговаряме за това с какви предизвикателства се сблъскват и какво ви ги вдъхновява да продължат напред. В България 4,8% от хората над 18 години са решили да тръгнат по пътя на предприемачеството през миналата година. Това показва проучване на глобалния предприемачески мониторинг. Положителното е, че голяма част от тях успява да утвърдят своя бизнес. Да поемеш по този път на професионално развитие със сигурност не е лесно решение. В студиото е един човек, който го е взел и със сигурност не съжалява за това. Днес Бизнес среща ще ви срещнем с Ивайло Славов, изпълнителен директор на Булпрос. Здравейте! Здравейте! Преди да започнем разговора в студиото, предлагам да видим едно ваше кратко представяне. Ивайло Славов е утвърден предприемач и лидер, специализиран в развиване както на стартъп фирми, така и на големи корпорации. Той има повече от 20 години международен опит в областта на информационните технологии, финансовите услуги, IT аутсорсинга, аутсорсинга на бизнес процеси и човешки ресурси. Той е изпълнителен директор на Булпрос, която е най-бързо растящата технологична компания в България и номер 12 в Централна и Източна Европа, според последното проучване на Deloitte Technology Fast 50 in Central Europe. Преди Булпрос той заема различни ръководни постове в Microsoft, Adecco, SEB, Unisys и Comparex. Номиниран е за менеджер на годината от списание Менеджер. Здравейте отново, господин Славов. Да ни кажете как разчитате цифрите, които цитирах преди малко и как може да се насърчи предприемачеството според вас? 4,8% не звучат чак толкова много. От друга страна обаче, ако повечето от тези предприемачи успяват, това не са никак малко хора, защото всяка генерация, ако 5% от хората, които се раждат в една генерация, станат предприемачи, това означава създаването на много работни места, на много възможности. Така че като цяло, дано тези 4,8% успеят да създадат необходимите стойности и да може съответно, които да доведат съответно до добър бизнес след това. Вие лично как взехте решение да започнете собствен бизнес? Работили сте в едни от най-големите IT компании в света? Решението да започнем на собствен бизнес не е много лесно. По проста причина, че когато човек е назначен на постоянна работа някъде, има висок доход, има висока менеджерска позиция, в общи линии неговите необходимости са покрити добре. Което означава, че това да го оставиш настрани и да се хвърлиш в предприемачеството, което е несигурно, неясно, с много рискове, си е сериозно предизвикателство. Честно казано, може би това решение всеки човек го взима доста по-рано. Аз винаги съм правил различни предприятия, развил съм различни идеи по време на времето, в което съм бил в тези големи компании. Тоест, предприемачеството ми е било хоби. И в един момент, когато станах на 40, реших да го направя професия. Вие започвате всъщност, фирмата ви започва с 5 човека, в момента в нея работят над 1200 души. Това се случва за период около 8 години, може би това е. Малко по-малко, 7 години и половина. Да. 7 години и половина. Как се овладява този растеж? Ако нямах опита от големите корпорации, ще да ми бъде много по-трудно по отношение на овладяването на растежа. Не за друго, защото предизвикателствата пред това да растеш непрекъснато са действително големи. Напасването на процесите, назначаването на хора, включването им в работния процес. Ние растеме както органично, така и неорганично. Съчетаването на различни култури. Всички тези неща са сериозни предизвикателства, които една голяма част от тях съм научил в мултинационалните компании, за които съм работил, които са имали тази големина, този сайз и тези предизвикателства. А от друга страна, разбира се, това става с работа в екип. Тоест, това става с това всички хора заедно да започнат и да работят по процесите, по организацията и последващите стъпки. И може би да се решите да делегирате права на повече хора, да вземат решение по веригата. Аз не мисля, че без делегиране на права човек може да расте изобщо. Аз мисля, че това е един от първите уроци, които човек трябва да научи, че трябва задължително да се научи да делегира. И то не само аз да делегирам на хората, които работят пряко с мене, а те да делегират съответно на хората, които работят пряко с тях и така нататък, и така нататък, за да може една организация да функционира. Честно казано, делегирането на отговорности никак не е лесно.
това е едно от нещата, да, които пречи на много хора да се развиват и да пораснат. И това е една пречка пред това малките предприемачи да станат големи предприемачи, да го кажем така. Аз мисля, че така те смятат, че губят контрол, може би, над компанията по някакъв начин. А всъщност така го увеличават. Нереално погледнато, в зависимост от това какви са твоите разбирания, дали си по-скоро по-инженерно настроен човек, дали си по-търговски ориентиран човек, ти имаш различни възприятия по отношение на необходимостта от контрол, според мен. И мога да кажа, че инструментите за контрол в една по-голяма компания са много по-различни от инструментите за контрол в една малка компания. В малката фирма, реално ти си контрол. В голямата фирма има тулове, софтуер, системи и така нататък, организация, функции, които упражняват този контрол, но целта им е една и съща. Всъщност, тъй като ги обединят тези неща, ти получаваш също представа за това как се развива компанията. Имало ли моменти, в които сте искали да се откажете и да сте си казвали работата в мултинационална компания? Не е чак толкова. Ми е по-добре да работя за мултинационална компания, отколкото да се нагърбвам с всички тези рискове, които съпътстват собствения бизнес. И не. Не е имало такива моменти. В интерес на истината, мисълта, че работата в мултинационална компания понякога е по-лека, отколкото човек да се занимава с собствен бизнес, е минавала през главата ми, но никога не е имало такъв момент, в който да съм искал да се откажа от това, което правя. Това ми доставя удоволствие и до сега. И казахте, че е изключително важно да имате добър екип, с който работите. Как подбирате кадрите си? И в момента не е тайна, че в индустрията има недостиг на кадри. То не е само в IT индустрията, може би навсякъде има недостиг на кадри. Как се справяте с това? И според мен недостига на квалифицирани кадри, той ще се засилва. Защото предизвикателства стават все повече, компетенциите, които се изискват, стават все повече и от тази гледна точка е по-трудно да се намерят качествени кадри. При нас, нали, в България имаме и сравнително добра заетост, което означава, че повечето от квалифицираните кадри имат какво да правят. Да се върнем на темата с екипа. Според мен, ако човек няма добър екип, няма никакъв шанс да успее в каквото и да е предприемачество или в каквото и да реши. Може би силата на екипа, поне според моите разбирания, това да се вземат силните страни на отделни хора, по някакъв начин да се съберат в екип и този екип да успее да покори предизвикателствата пред него. Винаги стремежа ми е бил в цялата ми трудова кариера, в целия ми живот, е да открия и развия силните страни в хората, с които работя. Точно това щях да ви попитам, дали предварително трябва да планирате, да кажете, трябват ми хора с точно такива компетенции и лични качества и да ги намерите или привличате хора на база техни професионални качества и след това вече ги... Ми според мен и двете неща са валидни. Ако може човек да намери хора, които са готови, имат определени качества и които са необходимо точно в дадения момент, това е чудесно, защото по този начин се спестява усилия от двете страни и може много по-бързо да се постигне някаква цел. От друга страна, обаче, човек трябва непрекъснато да развива хора. И от тази гледна точка имаме множество програми за млади хора, стажове, всякакъв вид възможности търсиме, за да можем и ние да квалифицираме хора самите при нас. Прави ми впечатление, че до преди години си говорих, много сме си говорили с хора от бизнеса и с хора в образователната система, как те трябва да си сътрудничат. Но ми прави впечатление, че напоследък бизнеса наистина започна да става много активен и да образува своите кадри. Аз бих казал, че ако не си сътрудничат с образователната система, нямаме никакъв шанс да развиеме необходимите ни кадри, за да може да изпълним това, което имаме като възможности. По тази гледна точка, във всяко едно отношение, не само като компания, но като член на Българската аутсорсинг асоциация, например, или на другите асоциации, в които членуваме, ние от години се стремим и работиме, включително с висшето образование, средното образование, с училищата, с местната власт и с всякакъв вид, използваме всякакъв вид възможности да подобриме степента на квалификация на кадрите, които възникват или на хората, които завършват или на човешкия капитал, за да можем в края на краищата да постигнем бизнес целите си също. Във вашият екип в България има и чужденци.
Смятате ли, че вече сме стигнали до момента, в който ни трябва вносна работна ръка? Ние отдавна сме в момента, в който ни трябва вносна работна ръка, но ако примерно преди 7-8 години това е ставало дума за малък брой професии, малък брой квалификации, в днешно време бих казал, че всички видове инженерни професии, всички видове професии в областта на информационни технологии, много от производствените професии, а включително и заварчици, например, или някакви такива професионалисти в определени области, са изключителен кът и имаме нужда, страхотна нужда от вносна работна ръка. Реално, по-голямата част от развитите икономики всъщност са успели с вносна работна ръка. Независимо дали става дума за американската икономика, за германската икономика, всички тези икономики живеят от вносна работна ръка. От една страна внос на умове и създаване на условия за това те да могат да постигнат огромни научни постижения, от друга страна внос на работна ръка, за да могат да се запълнят всички необходими бройки, за да може да се осъществят тези постижения на практика. Ние все още като че ли имаме предразсъдъци обаче в тази посока в България? Да, и мисля, че това е един от сериозните ни проблеми по отношение на конкурентоспособността. Защото реално погледнато ние живеем в глобална икономика. Ние се състезаваме в Щатите, ние състезаваме в Германия, състезаваме се в Великобритания с други компании като нашата. Това са нашите пазари. И ние, за да бъдем конкурентоспособни, трябва да бъдем в състояние да разбираме техните необходимости. Т.е. нашите клиенти, всички те са мултинационални. Значи и ние трябва да имаме някаква култура, която да можем да отговаряме на изискванията на мултинационални клиенти, например. Така че България в това отношение изостава. Може би ние сме в рамките на Европейския съюз една от страните с сравнително най-малко чужденци, което, честно казано, не е огромно предимство. А може би причината е, че много хора предпочитат да работят в други страни от Европейския съюз. При нас биха работили хора от страни, които качеството на живота и жизненият стандарт е по-нисък. Ама това няма нищо лошо. Стига хората да имат необходимите умения и ние за тях сме стъпалото за тяхното развитие. Какво по-хубаво от това? Реално погледнато това е изключително положително. И те са двете посоки. Едната е, когато българи отидат да учат в чужбина, да се върнат обратно. А другата посока, разбира се, е да привлечем хора, за които България е супер интересно място за живеене. И всъщност, къде конкуренцията във вашият бранш е по-жестока? За клиенти или за кадри? На международно ниво за клиенти и на локално ниво за кадри. И как успявате да се справите на международно ниво с конкурентите? Еми, имаме... При нас интересното е, че бизнес модела, който развихме, беше заложено, в него беше заложено от самото начало да бъдем иновативни. Тоест да се занимаваме с сравнително нови технологии, които те първо излизат на пазарите. Защото предлагайки определени компетенции, особено в областта на услугите, за да можеш да бъдеш видян и да бъдеш интересен, ти трябва да имаш определени възможности и компетенции. И от самото начало стартирахме с това и това ни носи всъщност възможност да печелиме нови и нови сделки. Защото всички имат същите проблеми. Не само в България има липса на кадри, а реално погледнато има липса на кадри в целия свят. Да, освен на човешки капитал, обаче ви е необходимо и финансиране, за да успеете да реализирате проектите си. А как финансирате всъщност проектите си и как избирате какъв метод на финансиране да изберете? Много добър въпрос. В началото всичко финансирахме сами. В началото растяхме изключително и само органично и всичко финансирахме сами. След това на помощ дойдоха банките и поне ни дадаха оборотно финансиране, за да може да покрием необходимо. След като бяхме спечелили първите големи клиенти, по-късно в последните години привлякахме като инвеститори някои от фондовете, които са на българския пазар, които всъщност ни помогнаха да влезем и в неорганичната форма на растеж, за да можем да запазим темпото на растеж и съответно да се доразвием. А към фондовите борси поглеждали ли сте? Ние самите мислиме евентуално като възможност за екзит да направим едно IPO, както се казвам. Нали, всяка една компания, която се развива и расте, трябва да гледа в тази посока. От тази гледна точка гледаме към фондовите борси, разбира се. Нямаме
в момента непременното това да стане до година или по-до година, но работим като компания да поддържаме високи стандарти, както по отношение на финансови стандарти, така и съответно стандарти на управление, стандарти на менеджмент, да бъдем сертифицирани. Неща, които биха ни помогнали в един момент, ако решим да направим това нещо, да го направим. Ако кои борси гледат към българската фондова борса? Не сме поглеждали чак толкова много към българската фондова борса, въпреки че се познавам с хората там и по принцип става все по-интересно според мен там. За нас по-интересно се... През година ми се струва, че доста интересна стана БФБ. Да, аз мисля, че има едно положително развитие на борсата, но като цяло основните ни конкуренти, които успяват да се налагат в нашия бизнес или се листват в някъде в Щатите или в Германия. Или в Лондон. Така че гледали сме по-скоро на там, но пък за да отидем там и някой въобще да вземе на сериозно там, трябва да има определена големина, трябва да има определени условия, трябва да има определени капиталови фактори, определени постижения и така нататък. И в общи линии балансираме между това. Но българската фондова борса сигурно е алтернатива, която може да се помисли. В тази връзка гледате ли за възможности да обогатите портфейла си от компании? И как решавате всъщност, вие имате разнообразно портфолио, развивате се в няколко насоки и направления. Как решавате още какво направление да добавите към портфейла си? Аз мисля, че направленията горе-долу сме ги изяснили. Значи ние занимаваме с услуги в областта на информационни технологии, занимаваме се с бизнес процес аутсорсинг и се занимаваме с създаването на собствена интелектуална собственост на собствени продукти. И това са трите насоки, в които работим. Вече има различни видове инвестиции. При нас ние последните години създадахме и придобихме няколко компании. И всички те са имали нещо общо помежду си. Едното е, че те са имали силен екип, което е било за нас важно за определена компетенция, която не е необходима. А второто нещо е, че фирмите, които сме придобили дялове или сме ги придобили изцяло, те са били или наши партньори, или наши клиенти. Тоест ние сме познавали много добре компанията, която придобиваме. В момента оглеждате ли се за нови попълнения? Аз не мисля, че човек трябва да спира да се оглежда. Реално погледнато е важно непрекъснато да имаш око на пазара и да видиш как се развиват нещата, защото понякога е трудно самостоятелно да развиеш определена компетенция. Много по-лесно е, ако намериш един добър екип, например, който вече има тази компетенция, да го приобщиш и да му създадеш условия да работи по-добре. Бих показал, може да видим и колегите, ако покажат една графика, да видим всъщност как IT-индустрията изпреварва по ръст S&P от началото на годината. Какви са вашите прогнози за този сектор? Индустрия 4 ще засили ли интереса или те са по-скоро ще е следствие от това разрастване на индустрията? Като цяло всички бизнеси в света в момента са в фаза на сериозна трансформация. Дигиталната революция, за която всички говорят, е предимно свързана с използването на технологии във всяка една от другите индустрии. От тази гледна точка нашата индустрия е сериозно облагодетелствана от това развитие, което означава, че все повече увеличаващо се влияние на софтуера във всяка една от другите индустрии води всъщност до този ръст, който виждаме на тази графика. Да, аз само ще уточня за зрителите, че всъщност синята линия показва ръста на S&P от началото на годината до днес, а пък бялата линия е ръста на един букет от IT компании, което е доста надвишава. Да, това само потвърждава всъщност това, че всъщност технологиите са катализатор за тази дигитална революция. Дали е индустрия 4.0, дали е финтек, дали е блокчейн. Най-различни тенденции излизат, които са свързани точно с тази дигитална революция и всички тези тенденции водят до развитие на останалите индустрии. А коя е най-успешната ви лична инвестиция? До сега говорихме за вашия бизнес. Най-успешната ми лична инвестиция са дяловете в компанията, която управлявам. Поне до сега. Добре, това е хубаво. А какво ви вдъхновява да продължите напред? Трябва да е интересно. За мен основното нещо е това, което правя, това, което се занимавам, да ми е интересно.
тези всички трансформации, които се случват в нашата сфера, в нашия бизнес, са страхотно предизвикателство. Това е повече вдъхновение за мен. Всеки ден има хиляди нови идеи, които се появяват и човек, ако може да ги селектира правилно, ако може да ги последва... Как избирате коя идея да реализирате? Главно, идеите трябва да са свързани с това, където човек има знания, познания, умения, т.е. те трябва да са близки до това, което правиш, за да можеш все пак да имаш някакъв шанс за реализация, защото всичко останало е доста голямо само по себе си. Има ли известна доза интуиция? Аз не мисля. Мисля, че жените са по-интуитивни от мъжете, но и ние понякога имаме интуиция за някои неща. А бихте ли споделили накрая за някоя любима книга или книги, които са оказали някакво съществено влияние върху професионалния ви път, личния ви път? Бих казал, че по принцип чета много книги. И то чета много книги от много отдавна. И все още предпочитам хартиени книги пред електронни книги. По-скоро е било на фази. Аз не бих поделил някоя книга конкретна, а по-скоро е било на фази. Ако, примерно, там в гимназията ми е било интересно, занимавам се с философски книги, като Макиявели, Ницше и разни други, за да придобия някакво понятие за света. След това, примерно, в началото на професионалната кариера беше супер важно човек да чете професионални книги, дали били те за менеджмент, били за нещата, с които конкретно се занимава. На днешно време гледам да се разпускам с книгите, т.е. в момента съм на вълна криминални романи, което ме интересува много и ми харесва. Така че... Имате ли време всъщност за непрофесионална литература? Бих казал, че ако човек няма време за такива неща, не знае как да си разпределя времето. Да, може би е така. С какво друго обичате да се различите? Аз спортувам. Баскетболист съм, играл съм на времето повече, сега по-малко, но ми доставя огромно удоволствие. Обичам да пътувам. От една страна служебно, обичам и лично много да пътувам. За книгите говорихме, най-различни, нови, стари, всякакви. Освен това, разбира се, друго нещо, което последните години открих за себе си, което бях позабравил. На времето състезавах ветроходство, като завършвах училище. И сега последните години пак обикаляме тук там с яхти и ми харесва много. Благодаря ви, господин Славов, за интересната бизнес среща. Благодаря и на вас, които ни гледате, че бяхте с нас. Ако искате да споделите своите впечатления, може да го направите на имейла, изписан на екрана. Бъдете вдъхновени и ще се видим отново на следващата бизнес среща.